Коко, дай една усмивка на ютуба. Мадя! Ги мачките на Пети Бакас. Това лети в ютуба. Ау! големи мацки. Нямам думи. Его Юко. Голяма мацка. И това съм аз. Най-голямата мацка. Покажи Константин мацата. Чай да покажеш салона майна. Да видят малко. Куклен. Матьо, изте го този клип снима малко графиците, бе. Уау! Полкра. Курмалов. Това не го видя. И влизаме. Чакай да го снимам малко. Айде, това е нашия салон, дами и господа, да му еба майката черна. Чакай, че чиш ме. Госпожо! Тук ли си? Да кажем. Госпожо, влизам! Запай. Мани за хемар. Да, пикайте го, ева! Натворе, педа. Водата на куклен. Чакайте, бе! Ще ида малко да играя лига. Коко! Ай, ямо да ме гледаш как играя лига, бе. Ей, тама.